Даскале, пак си нарушавал скоростта, аз не мога да стигна. Абе, как ще ме стигна? Аз от вчера тук чакам, бе. Вчера доно тук. Вчера ли тръгна? Че вчера тръгна да може... Значи искато и качествено деца го пил. Ама, бавно карам, внимателно карам. Кой тебе? Ама tu е хром никел. Ще правим, а тук ще надигаме, гледай краставички, има и малки, гледай малките. 10 дена 15, увуете се ги. Гледай ги. Ала тук оле, тези две. Ти ще кажеш, че друг ги слагал, но ти си ги слагал. Ама аз ги пре. Той Тор. Тор. А с той живото. Добре, ами той какво е тук, нали каза няма да си купуваш. Абе, той е една техника. Няма момчето вика. Ще ти го дам по-намален цени. Що ми тъй? Сега си лъгал, без парите го и дал. Малко му дадо се. Дал си му надежди. Надежди, ама като тидох човека усервира всички видове. Да не менте, да си купил менте сега да се праш на интереса. Показваме ги. Да. Оле, същите работи. Ти от вълнение си забрал шапката. Забравих околата малко топло ми стана. С ти живото, гледай. Да. Ама той Тор. Ага. И дупката, я се върни. Дупката е хубава. Ай сега ще правим нещо. Черна дупка. Сеш какво чудо ще правим. Тор не ми свиди. Ще направим тук. Ни шапката, ни бирата тук. Ти сега трябва да си като двуглав змей. 2 шапки имаш реклами. Сега, как ще ги слагаш? На коя глава, коя шапка? Сега ще правим, той нещо ще се успокоя. Трябва да направим дупки. Той са нови методи. Има много хора из Балкана, не ги знаят. Те нямат инструменти. Те като са от Балкана, не са от гората фанати. Абе не са, ама по-назад са. Сега като видят, ще се вземат по-друга марка. Я завърти, да чуем звука. По звука ги познавам аз. Истинско. Виж как се пробивам. Истинско. Опа, декърта. Ти си изчакал да замина и тогава си го взимал. Тогава го взех аз и викам, момче, виж ко. Дай сега ще те доплащам. То пък ти повярва. Повярва това, ще пие една студена водичка. Имаше един Сашо Мухата, вика, дай им 5 лева назаем, като мръж ще ги върна. Точно. Те му каза и аз, дай ми един уред да го рекламирам и да почна от днеска да сея домати, да съдене то чуй. С този уред вече измислим, но няма чапи, няма търнокопи. Стой нещо. Ти се модернизираш. И да видят хората, пипер ще сложа, 2 вида домати, а тук ще им покажа ризата. И те ми викат, даскале, чакай да ни щупим този уред, а тази риза е сложен, а тук да